Започвам разходка и обзор на дивия плаж Кастрич, който е северно от село Резово. Между другото, както повечето странджански плажове, и този е образуван от овражната ерозия и денудацията. Т.е. образуване от течението на едно дере. Ето къде свършва дерето, но имайте предвид, че всичкия пясък, който съществува на плажа, е затрупан от последната буря от 20 септември. Е затрупан с тия камъни, които дерето е донесло. Ето виждате даже какви ули е направило. Водата е направила. И аз много съжалявам, но този обзор на плаж Кастрич ще го покажа в една не много благоприятна светлина. Но това е положението към 26 септември 2024 година. Посвещавам и поздравявам този клип на почитателя и мой електронен задочен приятел, почитател на сайта YouTube канала Морските плажове на България, който има никнейм Стас КР4 и други букви накрая, който искаше да направя обзор и на този плаж Кастрич. Той, макар и първоначално с корело, после казва с мотор, прави обиколка на българските плажове и ги познава прекрасно. Сега ето малко от скритата хубост на плажа. Ето казах ви, че под камъните виждате. Това е бутиков плаж. Това е за хора, които обичат да се разходят малко из гората. И по принцип най-хубавото място, всичко е затрупано с тия ситни камъчки. Даже аз не знам къде точно ще реша да се установя. Тук подхода е изцяло към водата, е каменисто дъно. Ето тук, този сектор, най-вдясно, тук имаше само пясък, но мал шанс, какъв късмет, от една торба с змии баш пепеленката хванах. Когато видео реших да направя, толкова пъти съм идвал. Тук винаги има пясък, разкошен пясък. Сега като в Португалия, като на Балтийско море. Хората, особено децата и майките, в тая малка лагунка се къпят, само да подскоча като коза. В тая лагунка, прекрасна, заградено от всякъде пясъчно дъно. И тук имаше пясък, но сега няма. Това е положението. Това беше дивият резовски плаж Кастрич, чието име от
гръцката дума кастро, крепост, замък.